Тъй като от снощи, не знам, нали, храната, която съм яла, аз мия и нощно време зъбите, ще видите. Обаче, тъй като цяла вечер съм спал и все пак това са около 8 часа, дъхът ми не е толкова свеж, по принцип сещате се. С измиването на зъбите става още по-свеж. Затова почваме с измиване на зъби. Така, и вече сме готови. Лицето е свежо и сега какво правим? Отиваме да ядем. Сутрешна закуска, не може без закуска. Хей, сме! Хей, значи, за мен закуската е много важна, въпреки че вече е 11:30, обаче трябва да я направим, защото коремчето вече ме заболя. Гладен съм. Искам да ям нещо, тъй като започнах да тренирам последно време и днеска вече протеинът ми свърши, закуската ми свърши и аз трябва да си създавам в момента сам, докато ми дойде новата партида. Затова нека да започнем с пържени яйца. И така, моята закуска днеска ще се състои от разбъркани яйца, към тях прибавени черен пипер и сол, настърган чедър и салам също. Ето така изглежда готовата ми закуска с допълнително кетчуп и 2 препекани филийки хляб. И така вече приключих с закуската и мога да се взема с същинските работи за денят. Въпреки че ми е почивен ден, днес реших да почистя навесът на апартамента, тъй като е много мръсен и някой трябва да го почисти все някога. И реших този ден да е днеска, тъй като ми е почивен ден и няма какво да правя за сега. Значи това е терасата, която имаме. Мъничка е, обаче много хубава. Има много цветя, много дървенца, за които се грижим. Значи същинската работа днеска, която трябва да пресъздадем от мръсно такова в чисто такова трябва да стане този целия навес. Ето така. Вижте разликата колко е мръсно черно и колко е чисто бяло. Ще стане много красиво. Така, готов съм с втората. Ето така изглежда. Супер. Сега продължаваме напред с тази. Много добре. Браво на мене. И ето така изглежда сега след. Мисля, че има коренна разлика. Сега е много по-бяло, отколкото беше. Свърших до тук, тъй като се изморих и мисля да приключа за днеска. Това е достатъчно. Останаха тук още няколко, които са за довършване. Обаче мисля да продължа или утре, или в други ден. Ама да, това е общо взето. Добре стана. Супер е. Браво, добра работа. И така, след като приключих с почистването на навесът, мисля сега да си взема бърз душ и след това да идем на разходка в Хайд парк, който се намира близо до нас и е много хубав за разходка. Ексклюзивно включване. Няма топла вода, трябва да изчакам между 15 до 20 минути, за да се стопли, след което мога да си взема душ. И ето, готов съм, облякан съм, напълно нормално съм, сандвози съм, готови сме за парка. Хайде!
Ето така, наближаваме, почти сме до парка. Още 1-2 минути надели от влизането. И така влизаме през Queen's Gate. Вижте колко е красиво. Още с влизането. Огромни дървета. Сега ние сме ето тук. В момента we are here, Queen Gate. Ние ще продължиме. Ще вървим към North Silver. Така, отиваме към Kensington Palace. Нека. Погледнете. Колко е красиво. После навръщане ще минем оттам да го видим. Времето е страхотно, прекрасно е за разходка. Така, това отсреща е Kensington Palace. Не знам дали се вижда, най-вероятно не от слънцето. Обаче е много красиво. Хората се снимат тук даже. Много е красиво. Отсреща има езеро, което също е уникално. Хубавото е тук, че поне никой не се къпи вътре. Не е както в България всички. Виждате колко са пълни парковете тук в момента, тъй като времето е уникално и хората се разхождат. Вижте. Деца, семейства. Не знам дали от слънцето може да видите сградите от среща, обаче са създадени от много заможни хора. И са тяхните крепости, къщичките им. Вижте колко са огромни. Сигурно има по 8 стаи. Значи тези дървета са на по 150 години. Не мога да ви опиша колко са високи. Много са красиви, уникални са. Може да видите колко са красиви просто. Тук също е прекрасно. Между другото имам 6% батерия и поради тази причина трябва да спра да снимам и ще продължа по-късно. Хайде! Ето, включвам се на бързичко да ви го покажа, тъй като ви обещах. Много е красив, златен, отвънка, много уникален е просто. Уникално. Хора, ние се пребрахме, обаче се натикнахме на нещо уникално и успях да го запиша с 2%.